Преподаваме интегрална йога, т.е. цялостна йога, която помага човек да разкрие своя скрит потенциал и да го разгърне на всички нива. Да има здраво тяло, спокоен ум, балансирани емоции и да разбере по-добре своя живот, да го живее щастливо и да бъде в хармония и със себе си, и със света около себе си. Победете обездвижването и килограмите с динамични и тонизиращи асани. Увеличете енергията си с дихателни практики. Направете тялото си силно и гъвкаво. Освободете се от напрежението чрез техники за релаксация. Бъдете здрави и щастливи. Вижте програмата ни от курсове на нашия сайт или за повече информация ни се обадете.